архивите на Гоце Делчев. Никъде в техните кръщелни или смъртни актове или в актовете за прехвърлянето им, те са от Кукуш, когато има размяна на български и гръцки населения. Има там на всички, те са били брати и сестри, общо 9 души, от почти всички са загинали в борбата. И в никой техен документ, включително на самия Гоце Делчев, не пише нищо друго, освен българин, българско, българин, българско. Да правиш компромиси с истината. Той Гоце Делчев си го е казал какъв е. Българин е. Писал го е десетки пъти. Искаме да кажем истината. Гоце Делчев, българин. И аз съм Катерина, най-малата внука на Гоце Делчев. И аз дойдох при вас. Не чеках вие да дойдете. Да бидам и учителка, да бидам и просветител, да бидам и возатор на бугарите. От мала 16 годишна тръгнах по неговия път. Следех всеко е негов чекор. Само вие дори не разбрахте, от и аз съм жива. От и аз я сака Македония, не за друго. А да знаят македонците, от и Гоце и фамилията му са отдадени само на Македония. Гоце ке се обърне в гроба, ако да знае. Затова чувайте го, чисто името. Немой некой да го присвояват, а било на тоя, било на оне. Чувайте го тия зборове на Гоце и за Македония, и за цел свет, кой знае да чита истинските зборове на един прекрасен човек, отдаден на целия свой народ. Живото го даде, знаеки от умира за Македония. Устата на Гоце стално стоял зборо Македония. За него бил готов да умре. И така направи. Да се чува Македония, защото македонец по-добър, по-честен немала е. Браки и сестри, вечно да биде Македония.